Да си го кажем честно. Кога за последен път сте виждали мушмули? Или пък сте вкусвали? Лично аз имам блед детски спомен, че в градината на дядо ми растеше такова дърво. Сигурно съм ял и от плодовете му, но наистина не помня вкуса им. Затова нека се вгледаме малко по-внимателно в тези плодове. Мушмулата расте като храст или ниско дърво, което достига височина от 3 до 5 метра. Образува плитка коренова система. Плодните пъпки са смесени, развиват първо къс летораст с листа и цвят на върха. Първите плодове се появяват на третата или четвъртата година, а плододаването продължава до 25-30 години. У нас мушмулите виреят почти навсякъде, но предпочитат районите под 1100 метра над морска височина и по-хладни места с умерена температура и влага. Цъфтежът е късно през пролета, а цветчетата са бели или светло-жълти с силен аромат. Плодовете на мушмулата са малки, сферични, овални или крушовидни, с фин мъх по кожата и сочна кисело-сладка месеста част. Те се изострят към дръжката. Имат доста твърди семена, обвити с самото плодово месо и трудно се отделят от него. Зряят през септември и октомври, но за консумация стават годни едва след като позагният малко или след беридбата или още на дървото. До не много отдавна мушмоли му имаше дори в дворовете на градските къщи. Но с изчезването на тези любими места за игра на децата, потънали под бетон и асфалт, дръвчетата също изчезнаха от живота на градския човек. А плодовете и полезните им качества изпаднаха в забрава. Смята се, че мушмулите са били известни още на древните траки, обитавали днешните български земи преди 2500 че и повече години. Лечителите от тогава време са знаели за здравословните им ползи и са предписвали плодовете за лечението на различни болешки. Иначе родината им е Средна Азия, откъдето още преди 3-4 хиляди години са се разпространили както на запад, така и още по-на Изток. Съществуват писмени данни, които доказват, че плодът е бил култивиран още хилядната година преди Христа в страните на Предна Азия и в Западен Китай. През средновековието, когато плодовете са били на върха на славата си, европейските знахари са ги описвали като много подходящи за пречистване на кръвта и за растежа на децата. Днес вече знаем на какво точно се дължат тези качества. Мушмулите съдържат голямо количество скорбяла, целулоза, пектинови вещества и органични киселини. Захарите в плода са за сметка на фруктоза и глюкоза, което го прави подходяща храна за диабетици. Богати са на витамин С, провитамин А, както и на витамините B1 и B2. Плодът съдържа и калий, калци, фосфор, магнези, желязо и натрий. Хранителната стойност на мушмолите е коре долу, колкото тази на ябълките и крушите. Ползите от тези дравчета започват още от съвтежа през пролета. Цветовете съдържат много прашец и са любими на пчелите. От листата можем да си приготвим чай, помагаш при стомашно-чревни инфекции, заради високото съдържание на дабилни вещества. Дезинфектиращото действие помага и при ангини, когато на лице е бактериална инфекция. Пиктинът е следващото съкровище на мушмулата, особено под кората й. Е. Той има много ползи за сърцето и храносмиването и детоксикацията на организма. Отвара от мушмули се ползва против стомашни разстройства, придружени с диария, както и за профилактика на дебелото черво. Освен като лечебно средство, мушмулите имат и широко приложение в кулинарията. Най-добре е да се консумират в прясно състояние, например като добавка към сутрешното мюсли. Но освен това, тези мъхисти есени плодове са популярни у нас за приготвянето на конфитюри, мармалади, сладка, пестили, компоти и сокове. Често се употребяват и в плодови торти и сладкиши. Интересно е да се знае, че от семената се приготвя и заместител на кафе. В днешно време, когато от всички страни ни заливат с реклами за ретропродукти, произведени уж по старите традиции, е повече от наложително да се обърнем към истинските неща от нашата младост. Едно от тях са мушмулите. Разходете се по пазара и се загледайте най-вече по малките сергии. Все ще има кой да ви предложи тези плодове. Време е да ги извадим от забвението.